Здравейте, на добри приятели! Днес ще играем Майнкрафт в някакъв нов епизод. Днес ще правим нов свят, който в момента е творчески. Написал на руски, но все пак го разбирам като български. Значи, името трябва да бъде Майнкрафт Survival. Survival 2, 3, 4, 5, 6 и 2, 3, 4, 5. Така, добре. Днес ще играем в Minecraft. Така. Скачай, нещо ми лагна. Така, ага. Така. Юзер хора, които не знаят. Почваме с тази поредица, няма да продължавате. Но ще продължаваме с сервера на Taklaking. Защото няма сервер, няма да лъжа, всичко е истина, защото това не е мап дори, защото ние сам направихме. А и тези 10 000 умирания. Загубим си левела. Значи... И как мразя по време на клипа да ми... Добре, да качването ми е готово. Колко трябва сега. Добре, 2 пъти го озрие. Четвърти. Значи с река 5 удара взема. Добре. Ой. Добре, не знам защо го сложих тъй. Еш не са кефя. Така. Забалих телевизора. Значи да не се чува. Защото по време на клипа ще се чува и не става добре да не лопата. Така. С тези хора, които не знаят, правя клип. Така, върнахме се. Дадох на пауза, защото вече ме викна. Трябва да свършим на работа. Така. Пише тук ми стигнал. Чакай сега. Толкова мисля, че ще стигне. Така. Вау, критикал хит само на един удар. Да, защото скачаш и удреш, това е единствен порода си. Ход.
Добре, отново след да дам на пауза, защото ето сега имам много работа. Трябва да дам на пауза май. Не. Добре. Добре. Айрон, супер! За първ път намирам Айрон в първи епизод. Значи няма нищо тук. Чувам някакви крави. Ако се чува някакви хора, които говорят, това са ви роднините. Защото в момента вечерта правя клип. 34%, значи трябва малко да побързам. Клипа. Няма да е толкова много бързам. Иначе ще го дам на пауза и ще се върнем след като те са махнат. Само се доцеха и тогава. Ага. Добре. Значи тук ми се даде къщата. Той е като колиба и е подхождаща за колиба. Така. Окей, не знам защо си изхабих всички тези камъни. Ще дойде като взема малко камъни и ще се върнем. Ще се върна. Така, върнах се, че забрах 48 камъни. Даже 50. Значи... Умри. Добре, де. Сега, не знам, защо си толкова нагла. Скрит калобираш бързо, ама хънтър на вечер бягаш като луда. Честно, кой играе, бе? Изи, нали това правиш, защото толкова много гладнявам. Добре, сега с един удар на блока умираш. Прав бях, защото съм го пробвал. Няма дължи всичко истина, тези, които не вярват, да не вярват, защото това ич не е хак. Аз никъде съм читър. Най-много Илтан се намираме канала. Така върнах се, съжалявам за батко ми, кой. Мен не знам, що ли сте има. Зрителите, че мисля, че харесат. Това мисля да е за този епизод. Абонирайте се за мен YouTube, дайте почти да му ми. Дайте лайк и до скоро на всички.